Кажи нещо интересно. Нещо интересно. Ами, кой ти кажа? Няма нищо ново. Боли ме главата, напих се. Имаме чип! Да, имаме чип. Имаме много чип! Кой ти кажа, бабата? Имаме чип! Имаме чип! Стига са! Имаме чип! Имаме чип! И няма спиме цяла нощ. Имаме чип! Да ме разбираш. И ако ми действа, шалеле,